Готови ли сме? Сядай, айде, Али. Какво става? Готови сме. Слагам. Как е хубаво у нас днес в този час. На гости тук са ни дошли майки, баби и бащи. Ох, щях да забравя. Червената шапчица обеща да дойде на нашия празник, а още я няма. Виждате ли някъде деца? Какво ли се е случило? Червена шапчице, я да извикаме. Червена шапчице, къде си? Силно викайте. Червена шапчице. Тичах и се изморих, на полянка спрях. Тук поспрях, там погледнах, цветя не можах да си набера. Но, мале, колко много цветя има на тази полянка и колко са красивите. Внимавай, червена шапчице, погледни добре. Това не са цветя, това са нашите дечица. Тя погледни колко са красиви и колко са усмихнати, защото днес знаеш ли какво празнуват? Защото... Какво празнуваме днес, видите? Боби, аз да ни да кажеш какво празнуваме днес? Да, баба, празника! Хайде, кажи се, Скинчето, днес? Днес празнуват всички майки по земята. Колко са щастливи, радости децата. Празник имаш днес, мила бабо. Искам да те поздравя, като сърце да ти благодаря. Да ни правички всички. Аз с какво ще поздравя мама? Нито цветенца набрах, нито можах да откъсна. Не се тревожи, червена шапчице. Децата са научили много стихчета, много песни. Ще ти помогнат да зарадваш твоята майка. Добре, добре. Сера, хайде. Не се тоя паник. Майчице, Дубичка, много те обичам, ти си миничка. Дай ми, хайде, миличка, ти се гласи си заедно. Мамо? Мамо, твоите ръчишки, баба, горката вишки. Сутрин те ме отдам, вече спотна моето рано. Браво! Котки кръпче. Днес, хайде, котки. Ай, червената шапчица. Днес, Днес Празника на мама, мамкората, за много кукиче. С него моята мила мама ще отиде да завича. и любимо лице ще взема. Сърце. Браво! Рая. Хайде, Рая. Моя. Моя Бяла хубава ръчичка, главичка, да ме милваш, да ми пееш. Синчо. Лелю. Как? Стринки. Вуйчо. Да. Знаю. И. Синчики. Много. Ала, мила. Ала, мила мама, ти си семенати, ти семеничка, най-най-добричка.
Мама днес е права. Я да ми изпеете сега една хубава песничка. Да Слушай, червена шапчица, само викаш браво, браво на децата. Сега ще ти задавам въпроси, а ти ще отговаряш, а децата ще следят дали е вярно. Добре. Детските главички, кой с любов ги гали? Мама. Браво, гасна. А докъсно кой все тича и децата най-обича? Пак е мама, нали деца? Да. А ушенце, кой подръпва, щом не слушаш и говориш с вълчан в гората? Моята майка Мила, що ми е родила? Браво и на теб, червена шапчице. А сега аз ще попитам нещо децата. Знаете ли кое е първото пролетно цвете? Киче. Браво. А коя е неговата дружка? Червенушката. Браво на децата. Станете брави. Айде прави. Знаете ли кое е това? Което е много страхливо и дето толкова се бои жадно да стои. Зайчето! Зайче, мамо, искам да имам! Зайче, ме искате! Лева! Кръгнала, лодиска, пък се става, пък пътиска. Как там се бориш, как е зато да стои. А кой без да пита си играе с кибрита? Ели, Котенчето без да пита, взело ладички кибрита. Драз, драз, драз. цял час тръскало наш Нашката, сголил се опашката. А знаете ли, кой все взема носните
Кърпи? Кой? Пишлето. Добре, я да чуем сега, Николай, какво ще кажеш? Носата си кърпа, накъде я забавих. Де я остави, питах татко мама. Никъде я няма. Де я е лицето, да се гласи носето. Браво! Да ни прави. Да пеем пашка да се заруби. Кърпичко, новичка бяла, где си се кърпичко спряла? Търсих те, питах и мама, ала те няма и няма. Търсих те, питах и мама, ала те няма и няма. Търсих те в шафа и в скрина, цяла неделя измина. Майче те града мишлено, за да си вършено свето. Майче те града мишлено, за да си вършено свето. Чудесно! Браво! А сега, я аз да попитам майките, татковци, баби и дядовци. Ви знаете ли катанки? Можете ли да познавате? Внимавайте и слушайте внимателно. А разведрили се небето и в гората коз запее. Малка свеж насред полето, жълто пламъче люле. Що е то? Още една. Мислех, че е пъстро цвете и протегнах си ръцете. То за шава затрептя и нагоре отлетя. Що е то? Браво! Видя ли червена шапчица, че децата са умнички като майките си? Следващия поздрав е за всички гости. Ще ги поздрави Даниелка. Даниелки. Ще кажем ли стикчето на мама? Хайде, Мирички. Тати, Рички. Смела. Накъде? Така. Рано си поела, с кошничка в ръка. Хайде сега да каже Била. Мамчика, патила, ходил това, каузила ми да не Браво! А мама си ми казваше, че съвременните деца не знаят нищо, а те много неща знаят. Къде отиде? Ела тук напред. Ела тук. Влез с него, седи на столчето, няма да се върне. Червена шапчице, предай на баба си, че това не е вярно. Погледни, послушай, ще разбере защо. Да ни правиш, ще ни спаси. Хайде, найдем, ще се умеем. Хайде. Деца могат всичко. А сега, деца ми, кажете, кого обичате освен мама? Тати! Татло! Да? Айде да дойдем. Да бъбрим сладко. Да вечер вкъщи да играем. Трябва да голям. Играчка разни. На мама и на татко лека нощ да пожелаем, както правят другите деца. Браво! Колко
хубаво при мама и при татко, но и при баба е добре, нали? И тя ме чака вече. Баба е стара, с очила гледа като мене и мърмори и се каре като мене. Тук и нося питка и ябълки. Я, червена шапчица, изчакай малко. Не дей тръгва при баба си още. Защо? Елена, къде си? Мамо, Мамо, я кажи, била ли си малка и ти носила ли сякличка с дънтелки и косички с коделки? Мама да ти отговориш. Това съм и аз, миличка, като ти, като моята сестричка. Моите мили дружки съм играла, любими песнички съм пяла. Но мина време от тогава, от грижи косата поделява. Но нищо, че се остарява, с децата си съм най-щастлива. Ивана Бобикович, станете прави. Червена шапчице, а знаеш ли кое е най-прекрасното нещо за децата? Ами толкова, това е. Послушай и ще разбереш, Йоанка хубава. Хайде, Йоанка, къде си? Йони. Къде си? Хайде, Йоанка. Хайде сега кажи. Мама казва. Мама казва, ами, татко с неба ми, ички баба ще ти пътея. Дъчко количка. Браво! Червена шапчице, сега ще те попитам нещо, да ми отговори честно. Твоята баба кара ли се понякога? Що ми давам по дългата пътека към гората, кара ми се. Я да видим Никол, баба, защо се кара? Никол. Баба ми се каза, че не ям попала. Майка ми се удачи, че разваля вкъщи. Всеки ме хока, всеки ме ругае. Може ли където той ми се столе? И аз сега да кажа и добри. Много. Много аз ще ям. Да порасна по-голям и ще стана здрав и як най-безстрашен, най-юнак. Браво! Дето ще ни каже на кого прилича. Къде си, дядо? Айде бе. Дядо? Дядо, много се обичаме. Дядо, страшно ме обичаме. Мамо, барасова, той е страшна. Той е нашето напасяме. Сега това е поздрав за всички майки, бащи, дядовци и майки. За всички. Нали? Моя мила мамо, сладка и добричка, да кажа мамо, колко те обичам. Да кажа мамо, колко те обичам. Цели нощи зная, ти над мен си бяла. Тая топла стая, песни си ми пяла. Тая топла стая, песни си ми пяла. Браво! Сега ще попитам момченцата. Момичета с какво най-много обичат да си играят? С куклите! Дядо да каже къде си букет. Пуки къде си? Айде сега. Нашата приятелка. Всички е красиво.
Мамо, гости, стига. И се майка, аз съм кака, аз съм майка. Браво! Deixa-me ver qual coisa é. Прекъсни да мога да пратя на прекъсни по-къси да има да пратя. Тони, как ли да зарадваш много? Браво на Йоанка, здраво, няма. Станете, Браво! А сега аз да бързам да отида да зарадвам баба. Почакай още малко червена шапчица. Знаеш, има дичица, знаят още стихчета. Добре, айде да ги чуя. И аз Стевчо да каже неговото стих. Стевка. За тебе, той много хубаво го казва. Обърни се към мама. Обърни се към мама. Айде да го кажем. За тебе. Айде, моето момче. Толкова хубаво го казва. Много хубаво. Благодаря ти, мамо. Да. Браво да му го Макси. Крачи бавно този прах, със страх и свито сърцече, и чудих се без мама как ще пия чашката млекче. И той и другия път ще го каже. Коси, вие му ръкопляскайте. Айде се. Най-обичам. Измия. Сухичко да се изтрия. Браво! Айде, може да го Край, свършвам. Йоанка Димитрова. Добре, айде, аз ще го спомагам. Айде, стопла. Аз си не дадете. Тя го каза. Искаш да го кажеш? Браво! Една песничка, нека да изпеем. Айде, Като сложа очилата я изпусна. Ставите прави за баба Марта. Ще се гаси? Бърза през улицата,
Стоп, стоп, стоп. И връбченцето, матеничка ми вържи, възстрана вратленцето. Браво! Последните стихчета да кажем на по-силно, моето мама. Силно. Мили жени, бъдете обичани като цветята и пролетни и крайки, бъдете слънцето на земята, огряващо децата, огряващо живот на земята. всички силно. Няма значение. Елена, хайде. Чакай. Еми ние да се подреждаме пръстни. Сега да пожелая. Наш толпа на Сергията. Скажите колко много знаете. Я кажи здрасти на майче. Здрасти. Тихо вече. Крилце, крилце, крилце.
Айде си! Браво на ти! Нещо на сега. Айде ръцете на кръста. Да видим най-хубавите деца. Пускай, всичко е, давай. Види, изтегляй ги по-малко. Айде, търси цветенци, бери. Браво! Айде, бери цветенци. Бери цветенци, радвай се. Завъртаме. Берем цветенци. Берем цветенци, радваме се. Завъртаме. Берем цветенци, разхождай се. Берем цветенци, оставяме го дръжнята. Надолу, силно на чия. Чуваме го?
съм да ви. Сега да търся къде е кацнало. Браво! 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 Щастлива и доволна, че бях нажал при вас. Сега отивам да занеса на баба Витя. Майки, това беше от нас. Максим, пак се получи. Мога да